Сега ще тръгваме, времето е мрачно, вали. Какво е такова? Иднахме в хотела. Ние вече влязохме. Така само ще увелича камерата, за да може всичко да се вижда. Ето го гардероба. И ето това ни е гледката. Тук си имаме закачалка, която е от дърво. Тук имаме комплимент, чашки, кафемашина. Тук си имаме бюро, телевизор. Това разтяга се, аз ще спа тук. И има си и масичка. Тук е леглото. Това ни е банята. Вижте колко е огромна. И терасата, което може би е най-якото нещо тук. На първия етаж сме. Коридора. Ето влизаме в хотела вътре. А тук, като това е един от басейните, там има джакузита. Ето там е детският басейн. Ето тук е външния, като него най-вероятно ще го покажа, а ето там са сауните. Взех си ето това смучи с горски плод. Много е вкусно. Така в този блок от хотела ще отварям и белбок за април месец. Отворих ето така, но не съм гледала нещата вътре. Въпреки че вече ги знам от Зария. Просто исках да го отворя тук и затова отворих това, обаче се сетих, че мога да го отворя тук. Ето я кутията, много е сладичка и вижте, че пак е от малките. Така, ето. Листчето, което няма да гледам. Тук имаме картончето и имаме 20% отстъпка за Brave New Hair. Вижте как се пише. Така, първото нещо е ето тази маска. Аз имам същата, но зелена. Не зелена, синя. Така, сега. Цената е 10 лева. Тя е на YouTube. Това е марката. Спа изживяване. Обогатена с ретинол, хиалуронова киселина и други активни съставки. Тя забавя признаците на стареене, грижи се за повече видими бръчки, увлажнява лицето и стимулира производство на колаген и еластин. Започвам това нещо. Следващото нещо, което ми грабва окото, е това, което беше в Sneak Peek. Цената му е 20 лева. Мерех. Мисля, че така се казва марката. Тази кутия се крие и страхотна колагенова маска за лице и тяло с мигновено стягащо действие. По душа тя се превръща в нежен мус, който почиства и подхранва кожата. Прави я мека и гладка. Това ми харесва. Следващото нещо е спиралата с цветя. 31 лева. Малка е, колкото средния пръст е някъде. Маската е KVD. Няма да чета спирала като спирала. Мисля, че беше за обем. Тя също беше в Sneak Peek.
Така, това е за под очите. То е 30 мл. Цената му е 76 лева. Това е най-скъпия продукт в кутията. Той е серум за под очите. И другото нещо, което най-вероятно ще ползвам, е ето това. Витамин С скраб. Готова ли си за най-одобряващия скраб, който някога си използвала? Представяме ти витамин С фикс скраб от Ni Plus Fab. Ni Plus Fab, това е марката. След който и ти и лицето ти ще се чувствате съживени и освежени. Това сега ще ви кажа как мирише. На лимон, праскова, на свежо мирише. И това са нещата. 5 продукта, стойността им е 130 и няколко лева, мисля, че. Или 100 и няколко, не помня. Не мога да бъда най-доволната. Маската има същата синя, така че тази най-вероятно ще отиде за мама. От тук нещата, които ще бъдат за мен, е ето тези, които разбира се и мама ще ползва. Това със сигурност няма. Излизаме на разходка соди. Сега ще ви покажа и другата част от спането. Ето тук са басейните. А ето тук е и другия басейн, който е външния. А ето тук е ледения, в който аз влязох. Ето там е Гранд Резорта. Ето тук е ресторанта. Прибрах се от вечеря. Сега си оправих леглото. Вижте как се получи. Ето го, за първи път виждам разтегателно легло, което да бъде толкова много високо, което на мен много ми харесва. Изгасила съм, в момента съм сама. Вижте само колко е красиво, когато е дървено. Само ще цъкна. Опси. Ето между другото гардеробите какво е. И така ще имаме си гъбичка за обувки, обувалка и 2 броя чеглички. Като халатите са тук. Имаме си възглавнички. Дървено е пак, което аз много ми харесва. Можете да видите вратата колко е интересна. За първи път виждам такава. Закачалката пак е дървена. Завесите, терасата е огромна. И тоалетната, шампуанчетата. Искам много да похваля балсама. Ето го, ако го намерите, ви го препоръчвам, защото наистина е много красив. В смисъл красив ти прави косата. Маля, има някакви деца в коридора, ще щупят вратата. Боже, колко интересна лампа. Тук си е дървено. Ужас. Аз не мисля, че така трябва да се позволява децата да викат, защото някои хора са тук, за да си почиват. А Оди много мрази децата, защото само ги напада. Оди, какво има како? И сега какво ще правим? Искам да го похваля, защото той много слуша. Гледа се в момента в огледалото. Направих му ето това. Не знам, чувате ли как викат?
Не знам, вие ще прецените дали ми харесва, че е толкова високо. Аз ще го кажа в мнението си. Вижте само колко е красиво. Сега ще дръпна завесите и Соди ще спим, защото вече и на него му се спи. Дали така, Лади? Вижте какво намерих. 5-звезден хотел. Това нормално ли е? На закуска. Тук пак всичко от дърво. И ето го и асансьора. Ето го и ресторанта. 3 круасанчета, грозде. Тук мама си взе това и ето това. Аз ще си взема още неща, просто исках да ги опитам. Ето тези бисквитки са много хубави. Тези също. Това е рецепцията. А ние вече си тръгваме. Сега ето тук ще си направим малко снимки. Ето това е хотела отвън. Беше много приятно. Скоро ще направя видео с мнението си. Чао! Сегнати и традиционни партньори на Съединените щати отдалеч. Ето го отдалеч.